облекчено наемане на сезонни работници, най-вече за предстоящия туристически сезон. Сега, след като сезонът приключи, мога да ви информирам, че между 3 и 4 хиляди човека бяха привлечени от страните с традиционна българска диаспора. Това са основно Украйна, Молдова и по-малко Македония. Тези хора вложиха своя труд, своята квалифицирана помощ и работа, благодарение на което смятам, че туристическия сезон успя да се справи с увеличение приток на туристи и на чужденци. Така че първият етап беше реализиран буквално 2 седмици след съставянето на правителството, а именно успяхме да постигнем получаване на виза за сезонна работа в рамките на 7 дена. Това беше първият успех. С това сте запознати. Това, с което не сте запознати, са новите промени промени свързани с облекчаване на режима за получаване на синя карта. Синята карта е предназначена за привличане на високо квалифицирани специалисти и днес в Народното събрание ще бъде предложен на групите на Обединени патриоти и на ГЕРБ готов завършен текст, който подготвяме вече в продължение, както знаете, на близо 4 месеца, с изключителното съдействие на Министерството на труда и социалната политика, Министерството на вътрешните работи, Министерството на външните работи, Агенцията за българите в чужбина и привличали сме също и специалисти от НАП и от други институции, които имат пряко отношение към въпроса. За какво става въпрос? Завършеният законопроект за промяна ще бъде приложен сега при обсъждането на Закона за МВР и чрез него ние ще предложим на Народното събрание да гласува редица облекчения. Кои са те? Влизаме в същността на материята. Първо, няма да е необходимо да се подновява всяка година синята карта на тези, които вече са я получили. Това е свързано с допълнителен разход на средства и на време, за да се издаде нова пластика. Това нещо отпада. Второ, удължаваме срока на синята карта на 4 години. Така че при получаването на синята карта, без всякакви допълнителни удостоверения или пък необходимост от препотвърждаване, за 4 години човека, който е получил синя карта, ще може да я ползва на територията на страната. Отпадат всякакви специалности, тъй като в досегашния вариант на Закона за трудовата мобилност бяха определени конкретни специалности, по които работодателите могат да наемат с синя карта работници и служители. Отпада този списък. С други думи, синя карта могат да получат всякакъв вид, всякаква категория и професия високо квалифицирани специалисти. Таксата, дължимата такса до момента беше 400 лева, вече е намалена на 100 лева. Таксата на МВР също е намалена на 100 лева, плюс 45 лева пластиката, така че за 250 лева ще може да се получи синя карта. Въвеждаме ускорена процедура за получаване на синя карта на тези граждани на трети страни, които са пребивавали в последните 5 години в страната с някаква форма на трудово разрешение за работа. Било сезонни, било краткосрочна заетост. Също така въвеждаме и уреждаме въпроса за преминаване от краткосрочна заетост 90 дни към разрешение за издаване за 9-месечна виза, работна виза, от регистрационен към разрешителен режим, без да е необходимо да се напуска страната. Също така не е необходимо да се напуска България, когато се преминава и към искане за българско гражданство. И най-накрая премахваме заложения досега в закона пазарен тест, който трябва да извършат работодателите за всяка специалност, по която те биха желали да дадат синя карта на определен специалист. Това са промените в синята карта, които бих казал, че са до известна степен, да не кажа до голяма степен революционни. Те облегчават режима и при изчисляването на продължителността на срока, за който може да бъде получена синята карта, всъщност тя може да бъде получена за 37 дни. Продължава нашата работа на комисия в разширен състав, плюс привличането и на представители на президентството. Искам да благодаря за съдействието на вице-президента госпожа Илияна Йотова, която също много отговорно
така се ангажира с обсъждането и с намирането на решение на въпроса за облекчаване на режима за получаване на българско гражданство. Към настоящия момент българското гражданство обикновено се проточва процедурата за неговото получаване 2-3, по някой път неопределен брой години. Нашата цел е да сведем срока за получаване на българско гражданство при напълно изправни документи за 6 месеца. Това е нормален срок, като от тези 6 месеца, 4 месеца и 17 дни ще бъдат процедурите, които се извършват в обхвата на изпълнителната власт, Агенцията за българите в чужбина, Министерството на правосъдието, Съвета по гражданство и министъра на правосъдието. И останалото време ще бъде, за да може вице-президента да подпише съответния указ на лицето, което трябва да получи българско гражданство. Но там продължава работата. Имаме едни проблеми, свързани с несъвършенство на законите. Днеска също ще имам среща буквално след минути с госпожа Йотова. Усилено работим. Вчера съм имал продължителна среща с министъра на правосъдието. Колегите също работят по текстовете. Имаме вече няколко варианта на предложения. Тежкият проблем при българското гражданство, трябва да си го признаем и да го знаете и вие. Имаме 53 000 заявления с съответните приложени документи на 53 000 граждани на Македония, които не могат да станат български граждани поради определени несъвършенства в законодателната база. Търсим решение и там да получим една, така бих казал, ускорена писта за издаването и за получаването на гражданство от тези хора. Тези, които имат право на основание. Това е, с което мога да ви запозная от изминалата кръгла маса. Уверявам ви, че в състава на разширения комитет или съвет по решаването на въпросите за трудовата мобилност продължаваме работа.